Значи се прибирах. Карах отляво. Това е крайно дясно. Карах се тук от дясно. Светофара ме хвана. Нали? След като светофара ме пусна, тръгнах в един момент от силен шум на мотор. Чух силен шум на мотор. Инстинктивно погледнах в огледалото. И видях моторист. Караше много бързо. Нали, караше бързо. Мотора беше, нали, заедно с моториста, беше наклонен надясно. Беше наклонен надясно. В следващия момент, нали, не съм запознат точно какво трябва да се прави, нали, когато се кара мотор, но следващото нещо, което беше, мотора се изправи и продължи с много висока скорост напред. Погледнах при себе си, от лявата страна имаше кола най-отляво. Мисля, че имаше кола и в средното платно, средната лента. И от колата, която беше най-отляво до бордюра, до мантинелата, имаше някъде порядка, не знам колко това, 70-80 см. Беше крайно недостатъчно мотора да може да мине през този коридор. Всичко става за миг просто. Пред очите, за части от секундата, може би, започна явно мотора, моториста да убива скорост. Защото движение е насечено, такова като при натискане на спирачки, наляво надясно. Насечено движение. И в следващия миг, с потъгъл 90 градуса, се забива в мантинелата, като гумата някакси потъна надолу и мотора буквално е така се залепи за мантинелата. Трудно ми е да го възпроизвеждам, да го казвам, нали, но така се случиха нещата. След като се случи всичко това, моторът тръгна, превърча се във въздуха, тръгна към мен. Аз продължих напред, за да избегна удара с мотора. Мотора падна на средната лента и после продължи да се сурка към дясно. Нали, разминах се с мотора на, примерно, късме там, на някакви сантиметри. Не мога да преценя колко точно, но много малко беше. Голяма беше възможността да се ударя с мотора, да имам някакъв контакт с мотора. И след като това стана, рейс в средната лента спря и кола от лявата страна, нали, лявото платно спря кола. Впоследствие аз бях шокиран, продължих, карах бавно. И в един момент рейса продължи. Значи беше трябва и тръгна и рейса продължи. Аз даже се успокоих и викам, сигурно не е било толкова страшно.